Тогава, време да поканя при нас още един гост. Нека да ни е весело. Гости да има, да споделят за изневери. Той твърди, че изневярата може да бъде простена само ако е направена импулсивно и без чувства. Моля, посрещнете македонския моден дизайнер и фотограф Бранко Андреев. Бранко, здравейте! Заповядай! Може ли да си говорим на ти? Да, може. Как се чувстваш? Много добре. Много си екстравагантен, бе, човек. Мерси. Така трябва да бъде, нали съм дизайнер. Аз си се върнал! Чакай да ти ви стане са, не може? Това твоя коса. Всичко е твое. Всичко е твое. Изглеждаш чудесно. Мерси. Много си така... Ти очи, може ли да ги пробвам? С диоптър ли си? Не, без. Я да видя. Сповядай. Погледнете ме, бе. Погледнете така красота, бе. Пред нас ли са? Не въздишай само. Няма какво да ти дам, мое. Мога само да бръкна под роклята, ама не е удобно са. Предаване си. Може роклята, хайде да и не знам. Роклята няма как да водя. Изневеряваме сега в момента. Изневеряваш? Да, естествено, кой не го прави. Само, че не всеки си го признава, нали? Да, но според мен е по-важно човек да бъде способен да си го признае това нещо, защото така наистина се е истински човек. Когато се лъжеме самите себе си, много по-лошо изглежда. Всичките около нас го усещат това, затова съм си преценил, че по-добре пред самия себе си да го призная, пред теб, пред всичките, които са. Да, изневерял съм и мисля да продължа да го правя. Тази изневяра е била по време на твоя дълга връзка ли? Да, естествено. 2 годишна, ако може да се нарече дълга. Дълга? Няма. Месец, 2, 3, повече от един път си бил с този човек Да, в себе си. 2 години. 2 години? Да. Чакайте. Извинявайте, ама аз тук, аз се разсейвам, бе, хора. Разсейвам се, разберете ме. Извинявай. Така. Ти ли беше хванат в изневяра или си призна? Да, признал съм си, аз не го крия. Просто ти си каза, аз си изневерих. Да. Защо да не? Получи ли шамар? Не съм. Обидна дума? Да, много доста. В смисъл, да, аз съм се оказал, направил съм го импулсивно.